И така, видяхме предизборния каш, без който не можем в рамките на официалната предизборна кампания. Започват политическите ни разговори. Стоян Михалев е тук при мен, кандидат за народен представител от 24-ти многомандатен избирателен район. Здравейте, господин Михалев, добре дошли тук при нас. Благодаря ви. Как сте в тази кампания? Как се чувствате от гледна точка на темпото, с което върви кампанията към момента? Още една седмица остана. Да, за мен това е шеста кампания все пак. Пет кампании минаха в постоянно темпо и бързи парламенти. Някои неща успяхме да направим, други не успяхме и трябва да ги направим така или иначе. Тази кампания за мен различното е, че вече можем да стъпим на постижения, които са изключително видими и просто искаме да ни подкрепят хората, за да можем да продължим този път, защото алтернативата е ужасяваща. Аз само като си представя Борисов и Певски отново да си върнат държавата и тази стабилност, за която те говорят, която ние видяхме 12 години, когато управляваха заедно, в какво се изразяваше? Замразени доходи, замразени пенсии, никакво движение в държавата. Младите хора се чуеха как само да ходят навън. Изобщо нищо не се случваше тук. Рекет върху бизнеса, тормози, медиите завладяни. Изобщо една завладяна държава, която ако пак ще се връща, ако това е стабилността ми, благодаря, аз не съм съгласен. Имате ли обаче опасение, че ще получите наказателен вод, защото именно с тези хора управлявахте 9 месеца в редовен кабинет? Аз знам, че има разочарование, въпреки че на срещите ми на терен с хората, като разговарям, не го виждам това разочарование. Вероятно, при нас идват хора, които не са разочарованите, може би заради това. Аз като задам този въпрос, стъпвам на моментната социология. За моментната социология не мога нищо да кажа, защото самата социология казва, че е изключително непредвидимо. Тези така наречени разколебани 7%, това са гласове, които са били за нас и не е ясно как ще действат в деня на изборите. Те със сигурност няма да прелеят към други политически проекти, но могат да минат към негласуващите, например. Някаква част от тях. Но някаква част от тях може да се завърнат, така че аз не мога да преценя точно какво ще се случи. Социологията не бива да бъде врачка, защото много често в България, знам, тя се използва за формиране на настроения, за пропаганда, а не за да отчита моментни снимки на настроенията. Добре. Кажете ми вашите три приоритета. Това е нашата рамка на разговорите. Всички кандидати сте поставени на равно общо взето. И следваме една рамка, в която задаваме въпроса на трите приоритета на всеки един кандидат, независимо дали е евродепутат или кандидат за народен представител. Кои са важните за вас три теми, които споделяте сега в предизборната кампания с хората? Ами аз ще си продължа, ще стъпа върху вече свършеното в предишните парламенти от мои инициативи. Така или иначе, аз бях човек, който предложи да бъде взето решение от българския парламент, с което да бъде осъден гладомор от 1932-1933 година в Украина. Това е едно историческо решение, което българския парламент е гласувало и това ни върна на цивилизационната карта. Имам едно друго предложение, което в сегашния парламент не можах да го прокарам поради много обстоятелства. Това е да бъде Русия да бъде осъдена като държава, спонсорираща тероризма. Решение, което Европейския парламент вече е гласувал и много от държавите членки в техните парламенти също са гласували, но в българския такова решение няма. Смятам, че това също трябва да бъде прието. Една друга тема, която за мен беше от последните 15 години, защото аз съм един от инициаторите за демонтажа на паметника на Съветската армия и имам така спомени в последните 15 години, в колко студия съм бил, колко пъти сме говорили по тази тема, колко сме се борили за това да се случи. И си спомням миналата година, дори включително във вашата телевизия. 23-та е годината на моча, общо взето се оказа. И си спомням миналата година, във вашето студио, пак в предизборната кампания, с ваши колеги, те казаха, ама вие няма да искате да махнете. Борисов каза, че няма да искате да махнете моча. Само дето не е човекът Борисов, защото всички знаем, че това е кмета на София, който получи орден. Така е като тема сега, какво има да се продължи? Вече го няма паметника, искам да кажа, че има свършени неща. А приоритета ви? Аз питам за бъдещите ви приоритети. Да, аз казвам, че стъпвам на тези неща и се продължават. Но това е по темата на агресията. След моча какво следва? Ами много неща други. Все пак да не забравям, че тоталитарните символи в България продължават да стоят и руското влияние особено видимо. Но истината е, че колкото повече влиянието на Русия, например, в енергетиката бива намалявано, толкова повече тяхното политическо влияние в България също ще намалява.
За съжаление, в момента имаме един временен министър-председател, който е изпълнява и ролята на външен министър, който, видимо от тези грами, които бяха публикувани, е предал национални интерес и показа какво е истинското евроатлантическо лице на ГЕРБ. Отварям една скоба и спираме за малко с вашите приоритети, тъй като подхващате тази тема, за да вкарам и нашите зрители в тази тематика. Служебният премиер Димитър Главчев, който е външен министър, е поискал България да гласува с въздържал се резолюцията на ООН, която осъжда геноцида в Сребреница през 1995 година. Съавтори. Точно така. Сега, това не е мой цитат. Това става ясно от публикация на сайта БЪРТ, трябва да цитирам колегите, според която Главчев е изпратил до постоянния ни представител в ООН скандална, цитирам, грама, разкриваща, цитирам, безпрецедентен натиск на служебното правителство да бъде променена геополитическата позиция на България. Вучич също направи изявление, че до последно е очаквал България да се въздържи. Започнаха едни призиви за това да се свика извънредно заседание на Народното събрание, не от политици, говоря и в социалните мрежи, това, което чета, да, част от обществото реагира. Какви действия ще предприемете изобщо? Какъв е вашия коментар? По случая все още няма официално изявление от Главчев след публикацията на БЪРТ. Е, очевидно, че се е скрил, защото гафата наистина много голям и това е страшно петно, щеше да нанесе върху България. Добре, че нашия постоянен представител е реагирал много адекватно в тази ситуация, защото, доколкото разбирам, в последните 5 минути са му били изпратени тези грами и бил притиснат да реагира по този начин. Това е позиция на България, която е градена дълго време. Щом сме са автори, ние сме участници в създаването на това отбелязване на това събитие, което е едно отвратително престъпление. Аз все пак съм от това поколение, което помни тези събития. И искам да ви кажа, че това е геноцид, който, както осъдихме геноцида в Украина за Гладомора, за който говорих преди малко, естествено, че този геноцид не може да бъде подминат по същия начин. 8000 души са били избити. Мъже, младежи, които знаем, че един от хората по това време, министър, е бил самия Вучич, който помним едно изказване от тези години, в което той казва, срещу всеки убит сърбин, ние ще убиваме по 100 босненци. Ето така се изразява. Вие не знам дали си спомняте, но тяхната политика беше етническо прочистване. И България в този момент да се въздържи, това наистина ни нарежда там на скамейката. И тук идва въпроса. На съучастници. Политически действия някакви ще предприемете ли? Извънредно заседание? Някакви действия обсъждате? Това е един от вариантите. Единственото, което обмисляме, че остава една седмица и това е последната седмица преди изборите. Но така или иначе, вие знаете, според промените в Конституцията, ние ще бъдем действащи депутати. Имате възможност да свикате по всяко време заседание. И след изборите също е вариант. Но реакция трябва да има, разбира се. Това граничи с национално предателство. Тепърва ще очакваме да видим дали Главчев като служебен премиер ще направи свое изявление през днешния ден, но това в новините. Връщам ви на приоритетите, тъй като сме с ограничено време. А третия ви приоритет какъв е? Това е защитата на интелектуалната собственост. За моя голяма гордост в последния парламент постигнахме пробив, който 20 години не беше възможен. В закона за авторското право най-накрая беше въведена промяна, което представлява въвеждане на директива, по която ние вече бяхме влезли в наказателна процедура, с което се казваше, че не само телевизиите трябва да плащат за авторското съдържание, което излъчват на авторите, независимо дали са български или чужди, чието е авторско съдържание, но и кабелните оператори, които правят така нареченото препредаване, също трябва да плащат за това нещо. А не да се оправдават, едните са платили, не сме длъжни и ние, това е двойно плащане и така нататък. Това вече е гласувано в закона за авторско право и вече авторите ще бъдат овъзмездени. Какво остава да се свърши? Много други неща, разбира се, остават да се свърши. Дайте пример конкретиката. Питам ви за бъдещите ви действия, за това ви прекъсвам. За авторското право те са изключително много неща, които трябва да се направи. И аз тук няма да говоря само от името на българските автори и на българските музиканти, които са силно засегнати от това нещо. Разбира се, има авторство, интелектуалното право е нещо много по-широко. Изобщо, ако ние искаме да бъдем част от цивилизования свят, защитата на интелектуалната собственост е ключов приоритет. Точно за това съм толкова горд с този пробив. Вие знаете ли какво означава 20 години ти да се опитваш и нищо да не става? Една стена отсреща. Колкото и пъти, каквито опити, колкото и парламенти, стена. Това почва да се разбива. Защо се разбива? И аз тук ще изведа това в един по-широк смисъл.
Тези промени, които ние въвеждаме, тези реформи, зад които ние стоим, те ще се случат. Единственото, което могат да направят Борисов и Пеевски, е да забавят този темп. Но чисто демографски профила на българските граждани се променя и идват поколения, които няма да търпат, няма да чакат. Да, когато започнахме, когато ние създадохме Демократи за силна България, защото искам да кажа, че ние сега навършваме точно днес 20 години от създаването на Демократи за силна България, затова искам да покана хората, които са ни поддържали през годините днес в НДК в 19:30 до зала 6 в така наречения английски двор, в това открито пространство, където ще празнуваме, смятаме да направим празник с всички, които сме учредявали тази партия. Аз съм човек, който е написал химна на Демократи за силна България. Един от първите учредители съм. Естествено, ще бъдат и хората там, нашите нотабили, които създадоха тази партия, хората, които дигнаха много високо летвата в България. Господин Костов, господин Веселин Методиев, госпожа Катя Михайлова, професор Калина Инакиев, Светлио Малинов, доцент Светлио Малинов, който всички добре познавате. Изобщо за нас това ще бъде един празник, но това, което исках да кажа, тази енергия, която ни вложихме тогава в онази вдигната факла, която е символ на Демократи за силна България, че ние искаме да реформираме това посткомунистическо общество и то да стане равно на другите европейски държави в този евроатлантически свят, в който ние живеем, но да сме реални участници в него. А не такива псевдо евроатлантици като Борисов и неговият премиер марионетка Главчев, които са ситуационни евроатлантици, които могат да ти прокарат и турски поток, който е руски интерес, могат да подарят и кученце на Путин, могат да вземат и орден за защита на паметника на Светската армия, като са кмет на София. Тук, ето това е голямата разлика. И всичко, което казвате, звучи много-много, как да кажа, обнадеждаващо, хубаво. Обаче, и то се случва. Обаче, 9 месеца управлявахте именно със същите тези хора, за които в момента говорите по този начин. Трябваше и ви се наложи на няколко пъти да давате обяснение на избирателя. В името на конституционните промени и правосъдната реформа обяснявахте, че сте заедно с тях в тази конфигурация, защото иначе няма как да има редовен кабинет и да се случат тези промени. Много промени се случиха. Какво стана обаче с правораздавателната реформа? Питам аз. Ще ви кажа какво стана. Не забуксували отново. Какво стана с парламентарната комисия нотариуса? Пътната карта, която между другото от години се търсеше за този турски или балкански поток, му казват някои експерти и казват, че било по-коректно, е от години този въпрос. Вдигнахте го обаче вече на финала на вашата конфигурация с глобка. Само че стоят тези въпроси. Тази тема ние години наред говорим за нея. Много преди този парламент ние говорим за тази пътна карта и винаги нашето твърдение е било, че тя умишлено се крие тази пътна карта и че много добре се знае, че там е предаден националния въпрос интерес. Въпрос е, всичко това, което разказахте, че с новите поколения няма да се търпи, може ли да стане възможно, ако вие сте част от сглобка с ГЕРБ? Аз смятам, че само... Защото до сега бяхте единствено, тях и ДПС. Единствено през нас могат да се случват промените. Защото тези всичките неща, които сега се случиха в последния парламент, не се случиха 12 години, докато управляваха ГЕРБ с ДПС. Защо? Защото нас нямаше там. Защото ние нямахме, не бяхме получили тази енергия, не бяхме получили тази подкрепа, за да можем да стартираме всичко това. Въпросът е, искаме ли да продължи тези реформи, искаме ли да продължат тези реформи или искаме обратно да се върнем в онова безвремие? Ето това е залогът на тези избори. Защото Борисов и Пеевски пак ще си върнат по този начин властта. И всички, които не гласуват или казват, ние сме разочаровани, ние се чудим какво да правим сега. Има такива, да. Те и точно това ще направят. Да. Но знаете ли, срещам и други хора, защото онзи ден бях на терен в Южния парк да раздавам на материали. Сме да, и хората, знаете ли какво ми казаха? Аз ги питам, добре, да вие не сте ли разочаровани? Нали сега нас ни обвиняват? И те ми казват, що вас се обвинява, каква надежда остава за това нас? Това какво означава обаче, че след 9 юни сами без конфигуриране с ГЕРБ, СДС и ДПС, ние това ли означава? Край приключихте с ГЕРБ. Много ясни приоритети. Реформи в службите с конкретни дати. Радикални реформи в службите. Говорим за радикална реформа, защото това, което се случва в момента, ДАНС в какъв вид е, ДАНС е проспал толкова важни за държавата неща. 350 паспорта са раздадени на руснаци, които са с фалшиви документи на руски граждани, са получили гражданство. Тоест, искате ДАНС всичко да е разписано, това. Разписано. Ако всичко е разписано с конкретни дати и промени, да, с тях можете. Не само това.
да продължат реформите в съдебната власт. Не само това. Това е имунната система на държавата. Аз ви питам с тях, службите бихте за сигурност, ли управлявали отново? Регулаторите, естествено. Бихте управлявали отново, но всичко не, да е разписано поставим, на един лист. Ние ще поставим тази програма. Всички, които искат да я подкрепят, ще разговаряме с тях за управление. Това исках да разбера. Ако получат първия мандат, очакваме да се провали този първи мандат, както всеки предни път, когато те получаваха първи мандат, добре, той се проваляше. Имате възможност да се обърнете към избирателите. Съжалявам, че пришпорвам разговора, да, но наистина тайминга, времетраенето на тези разговори са много ограничени. След малко и представителя на ГЕРБ също ще разполага със същото време, така че моля ви, финал към избирателите и номера на бюлетината може да си обявите, разбира се. Ако искате да не се върнем в онова безвремие, 12 години безвремие управление на Борисов и Пеевски, подкрепете нас от Продължаваме промяната и Демократична България. Може да подкрепите и мен лично в София, в 24-ти мир, с преференция номер 105. Разчитаме на вашите гласове, за да можем да продължим реформите, иначе алтернативата ми се струва ужасяваща. Благодаря ви, господин Михалев. Пожелавам ви успех в предизборната кампания. След малко на вашето място ще дойде Деница Николова от ГЕРБ. Ще чуем и нея с нейните приоритети. И разбира се, коментар по отношение на тази публикация на сайта Бърт, в която публикация се говори конкретно, че Главчев е поискал България да се въздържи в ООН за геноцида в Сребреница. Останете с нас, уважаеми зрители.